Пустиняка БГ. Да, бе, аз съм Пустиняка БГ. Лестър БГ си. А, се дава! Се Вилчо. Вика Пустиняка БГ и се Вилчо. Ти си Пустиняка БГ, бе. Знам. Викаш, сме Пустиняка БГ и се Вилчо. Се Вилчо, търсям те, гледам се. Аз съм при него. Аз не. Видя го! Ох, ще ме трепиш ли, бе? Ти ли, бе? О, мама ти. Близко съм! Аз съм далеч. Сега че ще го отцепя. Аз го видях. И аз то видях стоя, че се има накъде да И дойдех от небето. Чули? Да, бе. Илко, към моста дали има нещо? Аз съм чуба. То няма към никой. Къде избега, бе? Аз не мога видя. Юко. Ще подпалиш овците, бе! Вика, малко се хлади. Илко. Слави твоя брат. О, бате! Къде, бе? Покажи му тук. Не знам, аз ви мислих едно пак. Тут и бал! Как ми? Поприл се качи! Идеално! Скришно местенце си имам. Ау, как мазни. Как мазни. Летите ви са мишки, които ходя до мръс. Но ти от тук още го трепеш. Какъв смисъл? Бегай, куче. Избега! Там избегал, там. Тук избегал. Вече 3 минути. Това е 10 И аз имам 3 минути. Мога 3 минути. И 29. Моя! И 30 вече. И 30. Не се ступам с теб. Баба, ти си последен вече с моята бира. Това е от теб. Що ме червен? Капан ли ти е направил па, бе? Той падна при виледжерите. Айде! Къде ще вървиш тук? Кажи ми къде ще вървиш. Не се слай ти. Виж. Слави енергия съм. И от го трепа. Не съм го трепал. Дарим. На те по-не се търгува, бе. Не. Сила. Къде е, бе? Не знам. Юхо, бе, къде си? О, виждам го! Видя го! Некъде на високо. На някой писах. На мен. Пуснал си виледжер, бе. Знам, той излезна. О, бате! Браво, той ще умре. Висока фата. Ще виж как вътре. Няма ли път нам един виледжер да го подпали, бе?
тъмън да го фрасне един. Ей, ечица веселушки, колко пъти умрел. Ще ги тропа, дядо нас. Килко, втори кампан не може да направи. Кукуца! Как избега мазник? Там. Бисе! И сега тук да къде? Тук да къде? Бате, бързо я, бе! Ей, как избега мазник? Охли. Съм юг. Как ще пада при вилиджи? Бате, ти си! Потам ти го! Аз умра. Натам, на тук. Далек! Как го става? Въздуха. Ако беше го видя как го заби. Ти пети, бе. Аз не знам къде. Къде си, бе? Аз го трепам. Аз го трепам, бе. Сибичо. Я. Писи. Я, писи. Виждам те. Кой капан? Наша? Не. Само. Мислите! Той направи стълбичка, ще падне. О, това ме качи на покрива. Изгубих го. Слави, изгубих го заради тебе. Изгубих го, бе, брат. Омеги. Виж, стига, бе, човек. Ми стига, ти крадеш. Какво ти открадна? Сега не ти го открадна. Ми ти минаваш пред мен и тъмелям. Кукадза. Аз защо му каза бау. Чакай да избега, още да избега. Той избега, вече аз го гона ти. И го би. Стига, бе, човек! Не се на тебе дех, бе. Какво ревеш такъв? Давай, твой си. Да, браво. Мой беше. Один път го да. Да, бе, мой беше. Направо. Не ги тръпай. Бате бързо, виж! Той себе си падна в капана! Остига. Не знам. Чекай. Я, идиш? Не да би го, бе. Не знам. Чекай. Той те зароби, бе. Смутло. Тук ли си, бе? Там е, тук, яла. Не тук. Не там, бе. Къде отиш, бе? Трепи го, бе. Оти? Ми трепи го. Майка ще се помъчи там. Излезна! Как излезна, бе?
И това е за този епизод. Станаха 10 епизода. И можете. 2. Да, 2. 2. За днес. А? За днес. Да, за днес, да. Ба, за днес може и не. До вечера ние нали снимаме това. Водата беше. Не, бате, запали една кокошка и кокошката теб ще пали. Колко пък клипа на телефона? Не знам. Аз направих това. Сега 2, сега 2. Сега снимаш ли? Не. Но ти не сме за да качаш, но нищо не правихме за 10 епизод. Да, не това, аз мисля. Може правим да снимам 10? Не трябва да правим. Такова. Ну, шефове, да, шугаркен. Градинка за шугаркен да си направим. Не почвай да. Снимай. Здравейте хора, аз съм Пустиняка БГ. Тук има нещо БГ и седи. Аз правя градинка за шугаркен. Няма ли шугаркен в честа, поне да го наседа? 8 май. За да може да си направим бук шефове. Ще се опитам да направя. Ще направя автоматично. Това беше от нас, виждане хора.